Okay guys, so I just want to warn you quickly. I'm only gonna talk Bulgarian in this video, so sorry. Добре, значи днеска на първия час по физическо 38 училище се оказа, че Мартин ми каза, че Ghost Front, един ютубър, е бил там. Точно там, обаче без очила. Той така ми каза, аз не съм забелязала всъщност, sorry God, обаче не мога да повярвам, така че исках просто да съобщя и Господ, ако гледаш този клип, да знаеш, че не лъжа, защото то Мартин ми го каза, то аз не съм 100% сигурна дали му вярвам, ма той ми каза, че ще си говорили май. По YouTube в коментарите, той така ми каза, и дано това да е вярно, защото много често момчетата лъжат, за да впечат момичетата. Така че аз не съм точно сигурна, но Ghostfront, ако ти наистина гледаш това видео и знаеш, че е истина, моля те, сподели ми, за да знам. Моля те се. Защото това да имаш ютубър точно там, в салона си на физическо. Бате, аз като осъзнах, бях като, моля, какво? Аз ли не знам даже кой беше. Дори не знам как изглеждаше. Но предполагам, че това е бил твоя клас. По-добре да не ти казвам какво стана. Нищо, са. Може да ме питаш в коментарите, ще ти кажа, бате. Ще ти кажа в коментарите, ако ме питаш какво е станало. Май, малко ще ти е странно. Ама нищо. Да, просто направих този клип, за да ти кажа. Защото, да. И Ян, чао!